Откъде си, моето момиче? От Димитровград. И разбира се, откъде си. На колко си години? На 19. С какво се занимаваш? Ами, завърших училище току-що, сега ще бъда студентка. Наистина ли? Наистина. Къде? Във Варна, в Икономическия университет. Какво ще ни спееш? Ами, ако ми позволите, една моя песен, авторска. Искаш да ми спееш твоя авторска песен? Ако позволите, да. Никакъв проблем. Заедно с Симбек ли? Да. Окей, нека да чуем. Авторска като музика или като текст? И като музика, и като текст. Това е талант, обикновено ходи ръка за ръка. Да го чуем. Не се обаждаш вече ти, за мен не те боли, защо така ме нарани? Има ли причина, кажи? Не се обаждаш вече ти, забрави ме, нали, с друга ти ме замени, сърцето ми разби. Си вземеш пулка, когато текстовете са директни, разбираш ли, Сиромаков? Не се обаждаш вече ти, сърцето ми завинаги нарани, разбираш ли? Това е някакъв садист. Това е някакъв пълен, може ли на такова момиче да зарежи? Конкретно ли си го направил за някой тази текст? Ами точно бях приключила една връзка. Как стана? Историята предпочитам да не я казвам, защото направо няма да ми повярвате. Я пробвай път, ако ви ще взема да повярвам. Беше, мисля, бях на 17 точно така. Ми разбира се, това е било отдавна. И приятеля ми беше цяло лято в Италия. Бяхме ходили 9 месеца. В смисъл, беше ми първата сериозна връзка, при което всяка вечер се чуваме, семейството, всичко завършва с обичам те. И точно на 15 август празнуваме именния ден на майка. Никога няма да го забравя този случай. Той ми се обажда и ми казва, че едно момиче е бременно от него. А, стига бе! Ай, че какво кажеш, а това е било трагедия за нея, бе? Мръсник. Беше първото ми разочарование с любовта. А второто? А второто още е малко. Второто предстои. А да направим 10 минути. Знаеш ли... Що е, детето е на 19 години. Кво друго ще ми спееш нещо, а капелно? Ами, смятам на Емилия, ако може. Никакъв проблем, само, може. Само, че тя пак е бавна. Дай. С нощите видях с една жена и знам коя е, не разбирам само как успя. Okay. Да те... Това ти е разбило сърцето тази история. Зациклила се.